И така вече отброяваме дните до предсрочния вот. По-малко от месец остава до изборите на 2 април. В студиото на Събуди се вече Николай Нанков, кандидата за депутат от ГЕРБ. Здравейте и добре дошли. Партията, която се бори за първо място. Колко важно ви е първото място? Здравейте, добре заварили. Първо, честит празник и да се живи здрави имениците. На нас като самоцел първото място не е толкова важно. Важно е за България и за това да продължи. България се развива като стабилна, като просперираща, като сигурна държава. И затова мисля, че първото място на ГЕРБ е важно за българската държава и за българите като цяло, защото виждаме тези 2 години лаборантни експерименти с може би неясни лаборанти, но ясни участници. Видяхме какви са резултатите. Висока инфлация, празни хладилници, убийствени цени. Не само хранителните стоки по бензиностанциите, да, всичко убийствени цени. Така че мисля, че стабилността и сигурността биха могли да бъдат върнати само с това ГЕРБ е първа политическа сила след 2 април. Бяхте първа политическа сила, обаче не успяхте нито да сформирате правителство, нито да върнете стабилност, така както казахте, че искате да постигнете. Хубавото, че за 2 години, както ГЕРБ бяха, може би, в изолация, както бяхме в изолация преди 2 години, следва, че други наши колеги, именно ПП и ДБ, в момента са в изолация. Те не искат с едните, не искат с другите, не искат с третите, напротив. Но нас не стигнаха само 5 гласа, ако трябва да сме честни. И си спомняме преди по-малко от 5 месеца, по-малко от 4 месеца дори, не стигнаха само 5 гласа да съставим кабинет. Може би кабинет не чисто партиен. Видяхте какъв беше модела Габровски. Експертен кабинет, подкрепен от широк формат от политически сили. Само 5 гласа. Съм убеден, че след 2 април ще имаме и тези 5 гласа, за да можем да съставим редовен кабинет по една от формулите, които и моите колеги споменават. Какви са тези формули? 3 формули има. Едната е конвенционалният кабинет. Знаете, с партийни фигури в него. Експерти доказали са и от нашата партия, от други. Под един, да не го наричам коалиционен, но под един формат, намиращ широка подкрепа в кабинета, може би под формата на коалиционно споразумение с дадена политическа сила. На второ място, това е формулата с кабинет на малцинството. С конкретни срокове, с конкретни цели и с конкретни приоритети в рамките, например, 1 година. Третият вариант е вариантът Габровски. Експертен кабинет с отново с конкретни задачи, примерно в рамките на следващата година, година и половина, да изведе България от кризата, специално тази инфлационна спирала, специално по отношение на енергийната сигурност и, разбира се, по отношение на възстановяването на големите инфраструктурни проекти, за които ще говорим след малко. Всеки един от тези варианти, които споменахте, все пак изисква и подкрепа от останалите евентуални формации, които ще влязат в Народното събрание. От кого ще я търсите и започнахте ли вече такива разговори? Дайте да не слагаме каруцата пред коня, както се казва. Нека все пак да видим какви ще бъдат резултатите на 2 април. Аз съм убеден, че ние ще бъдем първа политическа сила и ще представим на вниманието на българското общество, разбира се, на партиите, които ще минат 4-процентната бариера, ще предоставим вариант за формиране на кабинет. Питам ви, защото при предните избори това, което се говореше, че разговорите трябва да започнат много по-рано. Сега научихте ли си урока политиците от това? И затова ви питам, започнахте ли някакви разговори, защото трябва да има идея. Не се знае президента как ще действа при завъртането на рулетката, дали ще даде време от месец и половина, както направи при предходните избори. Или напротив, сега ще иска партиите бързо да. Разговори без конкретен резултат и без да сме чули мнението на българските граждани, наистина е прекалено рано да се водят и прекалено несериозно на този етап. Много е важно все пак да се дадем сметка, че тези избори ще бъдат и една оценка, една адекватна диагноза на психическото здраве на българският народ, на нашата нация. Смятате, че ни е нарушено вече психическото здраве? Не, те ще бъдат една оценка. Аз това го чух от един добър наш психолог. Няма да цитирам име, но това е лично мое мнение. Тъй като наистина трябва да оценим българите какво искат да получат от тук нататък. Стабилност, преведимо сигурност. Аз с това започнах. Или искат да продължат с това безвреме, с тези експерименти от лъци в политиката, лъци в управлението, които ще обещават светло бъдеще, ще обещават хубави неща, но на практика ще се случва точно обратното. Така че нека все пак да видим кои ще бъдат стабилните сили след с готова ясна евроатлантическа ориентация след 2 април, които ще мина 4-процентната бариера, за да започнем наистина едни сериозни, обективни, адекватни разговори. Разбирам, ще изчакате изборите, резултатите и вече процес. Тогава ще търсите някакви... Това е нормалният процес и адекватното поведение от всички политически партньори. Сили. Кажете ми сега, проверките на пътищата ще се превърнат ли в репутационен проблем в така предизборната кошница на ГЕРБ, защото изборите започнаха, но пък стана ясно, че доста нередности по пътищата и начина по който са се строили са открити, а част от тях са реконструирани именно по време на управлението на ГЕРБ.
ще говорим за нередност, аз не мисля, че те ще се превърнат в репутационни. Да, опитват се някои политически сили и разбира се, някои, които им пригласят в момента министри от служебния кабинет като архитект Шишков, да превърнат строителство на пътища, ремонта в репутационен проблем. Нищо, че те в момента не се ремонтира, само се проверява, но аз съм тук, за да изясним и тази тема, тази огромна манипулация, която Шишков се опитва да направи след българското общество. Той го нарича строителна бутафория, това, което имаме по пътищата си. И по-притеснителното е, че почти от всяка проверка по неговите думи излиза едно и също. Между 25 и 30% от асфалта липсва. Да ви обясня ли сега внимателно колко грешни са тези на архитекта Шишко. Ще започнем от това, че аз не знам дали строителна бутафория, но според мен приказките по Шишковия храст трябва на тях да им се сложи край следващите няколко седмици, защото виждаме, че той е един явен участник в изборната кампания и говори наистина тежки наистина. Аз съм убеден, че професионалната гилдия, не само политиците като мен, ще коментира тази тема, но да ви обясня. Добре, вие доволен ли сте по пътищата, като се движите, неравностите, проблемите, които всеки един след 2 години липса на поддръжка. След 2 години липса на каквато е да е поддръжка по републиканските пътища. След 2 години липса на какъвто и да е контрол на тежкотоварното движение, на тежките автомобили, претоварването. Всеки един камион, мога да ви кажа, билото с дърва, с зърнен материал, с земеделска продукция, билото с строителни материали, е претоварен. Затова българите, които пътуват по пътищата, може би посеваме скоростта на гената и по Хемус в нулевия участък от Джамбо до Гара Яна и по Тракия участък. Но липсата на поддръжка и липсата на само контрол са две различни неща, когато говорим за липса на асфалт. И двете липсват. Не липсва асфалт. Сега ще ви обясня тази манипулация на Шишков, но дай да караме тема по тема. Споменах, че липсва какъвто да е контрол, каквато да е поддръжка последните 2 години. Контрол на тежкотоварния трафик. Затова българите, които пътуват по магистралите и по републиканските пътища, виждат, че по магистралите средната лента, така наречената активна лента, е в отвратително състояние. Например, по Тракия последните 2 години, поради липса на този контрол, само средната лента, не изпреварващата бързата, е в лошо състояние. Именно поради липса на контрол. Какво направи Шишков онзи ден в сутрешен блок в вашата телевизия? Той извади една ядка. Ето тук, това е която той извади. Тук може да покажа на вашата камера. Тази ядка, която той показа пред вашите колеги на самата северна скорост тангента, е различна от ядката, която той представи сутрин в вашия блок. Виждаме, ядката е с нарушена цялост във вашия сутрешен блок. Това е втората снимка. Обърната е на другата страна, както виждаме. Това е основата на ядката. И тя е, да не казвам, счупена, но виждаме как е с нарушена цялост. И е съвсем различна от тази ядка, която той предостави пред това микробуса на лабораторията на Института за пътища и мостове при самото изваждане. Отделно от това, когато правим ремонт, когато правим, контролни проби... Какво сте ми кажете, че господин Шишков ни заблуждава? Естествено, това е ядка извадена на 100 метра, от същия участък, който той проверява. Преди 3 дена тази ядка извадена, Шишков разполага също с тази ядка. И ме чудно, защо той вади онази компрометирана ядка. Може би при някои части от асфалта, вижте, тук ще обърна към вашата камера. 24-25 см. И това не е единствената ядка. Десетки са тези ядки, които са с нормални, дори повече. При 20 см изискуеми, това са ядки с 24-25 см. А защо има такива, при които липсва асфалт? Това означава, че някой го одобрил така. Защото този проект? Защото не липсва асфалт. Аз това искам да ви обясня много внимателно. Затова, когато се прави подобен контрол и мониторинг на изграждането на пътища, той прави, между другото, и на всеки един път, когато се въвежда в експлоатация и приема от строителя, се взимат определен брой. За 16 км от северна скорост на гената трябва да бъдат взети минимум 25 ядки основни и още поне 25 контролни ядки. А не 4-5, както прави той. Една от тях, според мен, компрометирана на база на това, което виждаме във вашия блок, с нарушена цялост, виждаме шурфа на асфалта, който е направен, абсолютно компрометирано самото изваждане на тази ядка. Те е с 15 см, например. Проблеми бяха всичко открити... с 24,5 см. Същите проблеми има и на Хемус, например. На Хемус на нулевия лот. Също се ядките, които са вадени с 27,8 см, не са показани при вас, във вашето студио, на българските зрители, на българските граждани, се показва компрометирана, нарушена. Аз не казвам защо е компрометирана и нарушена тази ядка конкретната. Разбира се, по продължение на един път, поради различни условия. Тоест, вие искате геоложки, да ни кажете, че пътят е проектиран и е построен добре. Това искате да ни кажете, така ли? Аз твърдя, че пътят е проектиран по действащи тогава нормативни изисквания и е построен добре. Гарант за това е била надзорната фирма. Надзорната фирма е най-голямата европейска, спомененото име. Тя се казва SGS, испанска фирма и третата най-голяма консултантска и надзорна фирма в света. Специално няма по да си... тази... северната тангента, доколкото разбрах, Европрокуратурата ще проверява, защото дай става дума за евросредства. Притеснява ли ви тази проверка? Не, напротив. Дай Боже да проверява Европрокуратурата, но споменам, испанската най-голяма европейска
консултантска компания, тук се обръщаме към испанския посланник, разбира се, аз съм тен, че няма да си остави репутационно и да нанесе такава щета, за да приеме и да одобри подобен проект и подобен път за това, което твърди Шишков. Аз вярвам на испанската компания, а не вярвам на архитект Шишков. Спомнях ли защо? Защото десетки проби са взимани и от северна скоростна тангента, и от автомагистрала Тракия, и от Хемус в нулевият му участък, както се казва, от Карена до Джамбо. Той показва пред вас само една проба с нарушени показатели. Останете десетки проби, ето една от тези десетки проби, с които той също разполага. Ще видим и разследващите органи какво ще покажат, защото Боже, очевидно, ако има нарушение, трябва да е ясно кой отговорен се, за тях. Може ли това се да стане без знанието на един регионален министър? Вие бяхте регионален министър също. Да, аз съм тук, между другото, не да давам индулгенции и да адвокатствам на който и да бил регионален министър. Тогава не съм бил между другото регионален министър, но аз не съм дошъл тук да давам, пак казвам, да адвокатствам на който и да било най-малкото на президента. Тъй като хора около президента по това време са отговаряли за проекти като автомагистрала Тракия, хора на президента. Госпожа Цвета Тимева, главен секретар на президента Радев, по-настоящем главен секретар, е била директор на дирекция оперативна програма транспорт, отговаряла за европейски средства в Агенция пътна инфраструктура. От момента на възлагане, през момента на изпълнение, до момента на приемане на обектите, говорим за автомагистрала Тракия, участка, който Шишков прави проверки, Хемус нулевия участък. Е отговаряла тя лично. Аз не съм дошъл тук да адвокатствам на господин Тимов или на господин Спас Поп Николов, който така беше иначе, назначен, органи, например. Органи, които ще преценят разбира какво се е случило. Кажете, се. Кои ще са важните теми за ГЕРБ през кампанията и в парламента, защото пред някои дни тук в това студио, освен господин Шишков, беше и господин Делян Добрев, който каза, че съдебната реформа е тинтери-минтери тема и много по-важни са инфлацията. Като теба не е тинтери-минтери. Като тема не е тинтри-минтри, бъдете сигурни, че ние ще сме първите, които ще подкрепим един адекватен законопроект. Аз не знам, че в към момента, поне моята информация такава, че той се преработка от екипа на Правосъдно министерство. Не мога да кажа защо, но не разбира се, инфлацията е най-важната тема в българското общество. Тоест, доходите, адекватната заетост и овладяването на инфлационните процеси, които за две години съсипаха спестяването на български граждани, разбира се, не само спестяването, а реалните доходи, които имат, намалиха тяхната покупателна способност в пъти, са изключително важни процеси. Много важно е да продължим с качественото строителство. Да продължим с да подобрим. Да, ще кажа защо качествено. Тези проекти са възлагани между другото 2012 и 2013, 2010 година. По действащата към тогава споменах нормативна база. 30 години не беше променена наредбата за проектиране на пътища. 2017. Вървим към финал, кажете ни какви са шансовете на наредбата. Шансовете за ГЕРБ са огромни. Аз съм убеден, че този път ще успеем да съставим редовно, стабилно правителство, макар и с кратък хоризонт. Ще може би... видим ли вас в кабинет като експерт? По-скоро не. По-скоро, по-скоро не. За министър-председател? Не ми е кой... такива въпроси. Обсъждат нека ли да си видим... имена? Нека не. Преклявам рано, нека все пак да видим какви ще бъдат резултати на втория. Но тогава ще говорим с конкретика и за имена. Добре, ще изчакаме изборите и след това ще говорим с конкретика. Успех в предизборната кампания. Събуди се продължава след минутки.